започнахме да се обясняваме. Защо, например, ентусиазма на българския народ не е много такъв. Даже не е ентусиазъм. Ами, няма го. Развяват байрацито към я, но лабавичко. Викам сега, тъс работа не може да бъде. Айде, остай дето на борсата, там цените на туи, но и айде, бе, какво не сме преживяли, ничи, сега няма да такова, ще се впечатлим, като залей тая вълна на патриотизъм, редиш и забравяш и за шикер, за пипер, за газ, за мас и прочие, нали, съответно, и такова, значи носиш се на вълните. Като видиш сега, примерно, строени и готови пред паметника, кой ще е там, храм паметник някой си, нали, да речем. И той министри, председатели, събраници, други и всякакви, нали, съответно. И ритмика, запалят тези хора, че като им стане мило и драго, че като теглят по една реч, нали, съответно, обам някой да ги слуша. Иначе костюмите огладени, нали, стойката прилична. Научили се са хората, но няма кой да е такова. Защо така? Викам си аз. Защо така? Така ли е било винаги? Не. Викам, не. И по никакъв начин. Я чакай да видим как е било наистина. От какво сме се толкова освободили? Дали то с ентусиазъм на освобождението ни държал здравата или ние? И ето, гледайте сега, спомени на хора, които са го виждали това нещо, на всичко отгоре интелигентно. Интелигентни хора, руски благородници разказва за тая работа, включително граф Игнатиев. И какво казва човека, нали, съответно. Снабдяването на армията, освободителната, беше дадено на частната фирма Грегер, Гервиц и Коган. Само дето няма къл някой, не може да ги сбърка. Нали? Какви са те, жълти еврейчета? Той руската армия с жълти евреи се снабдява. Така, какво станало нататък? Тъй, която обаче фирма вижда идеален начин да се натрупа състояние и го прави. Общо от разходите за войната около 1 млрд. 100 млн. рубли. С едно два военни бюджета. Фирмата иска 100 милиона рубли. Когато е било възможно за 50-60 рубли скупиш къща. Тъй, че иска 100 милиона еврейската фирма. Тъй, че... така. Намазват не само тя, ама и тяхните доставчици, срещу които и български фамилии. Гледай, какво значи да те освобождава евреи. Още в Румъния армията се влачи с 10 км в час заради липса на фураж и храна. Да, безхаберието продължава и до такава степен, че, например, на тази шипка, която решава изхода на войната, военните карти са намерени след битката. Виж, какво нещо. И друго. Освобождението на българите от турците е една химера, пише генерал Тотлебен. Знаете го, той е с превземането на Плевен. Той пише. Българите живеят по-богато и по-щастливо, отколкото нашите руски селяни. Тяхното единствено желание е освободителите им, колкото се може по-бързо да напуснат страната. Виж какво значи. Да вземат да те освобождават бедни роби, тебе да те освобождават бедните роби, а хранени, обувани, обличани и прочее от жълти еврейчета. Атата видят сега, от той нещо, какво ще излезе, бе? Какво му да излезе от тази работа? И то кой излезе? Ян Лъж, казано по-турски. Ян Лъж работа излезе. В смисъл, че уж освобождение, уж майка България, уж не знам с какво, пък най-накрая ни майка България, ни татко. Няма даже едно парче, независимо българска територия, защото княжеството България, то е васално княжество. Източна Румения, Румелия, тя си е, нали, част от Турция. Няма какво да кажем. Нищо не е излязло от цялата история. Тъй, че трябва да внимаваме. И около време на време силно се чудим, защо един национален празник не може да го изпразнуваме силно националната и да се опашим с знамена, разбираш, и бели ненки, друз-друз-друз и прочие. Тен татък, като не може, тогава се обръщаме към историята и тя ни разказва, че много лошо нещо е, когато роб освобождава свободния или бедния освобождава богатия. От кой ще го освободи? Освен от богатството. Другото е още по-лошо е, когато освободителното дело вземче се даде в ръцете на еврейска фирма, която трябва да снабдява освободителната армия. Какво ще стане от цялата история? Става той, че руснаците миличките са принудени да крадат от българските къщи. И всичкото нещо, като се събере на куп и най-накрая излиза един празник, дето се чудиш да го празнуваш ли, да го тъгуваш ли. Еми, то що те се получава? Докато празнуваме, тъгуваме, докато тъгуваме, празнуваме, гледаме.
Чаша работа. И ще видите, че тя годината тръгна вече. Празниците идват един след друг. И много странно става. А почти закономерно, докато празнуваме, тъгуваме. Или може би тъгата е нашия празник. Те да знам. Ама една, 3 март беше. Хубаво да си го запомним. И после да не се чудим, що, например, само поп-фолк певиците се огъват в държавното знаме. Да не се чудим. Бели ненки, друз. И тако с положението. Пък може би се радваме, докато тъгуваме. Де да знам кое. Ми шашал работа. Някой ще кажат, ама чакай сега, какви глупости говориш ти, бе? Как може да говориш ти срещу руската освободителна армия? Как може да се подиграеш с националния празник? Как може да смесваш ентузиазма и чувствата, нали, с цената на брашното? Що за див човек си ти, бе? Нали ще ме пита някой? Аз нищо не мога да му кажа. Ще кажа, ми... Виж какво сега, случват се и такви неща, да, нали, събираме едното с другото, пък после вече с третото и тогава се получават тесни работите. Нали, мисля, че аз съм измислил историята. Не съм, ма нали, роим отвътре и от патриотизъм взема, че чета и самите документи. Гледаш граф Игнатиев, гледаш Тот Лебен, гледаш белия генерал. Да, пишат едни странни работи хората, нали, съответно, пък те са видяли войната. Не са им разказвали, ами те са я водили, те са я управлявали тая война, те са знаели за какво става дума. И са виждали какво чудо става, когато тяхните роби, тяхните руски селяни са освобождавали много големите тресинджира роби в България. Влязат в някои къща и с пръст в устата остават, защото вътре в българската къща има толкова нещо, колкото цяло руско село не може да се намери. Да, като освобождава роб, от робия да е даже, опасността. Да не говорим за това, що народ се е самоизпотрепал после, след освобождението, от, просто от глад. Защото, да, няма Турция, няма пазари, няма той, няма, но и въобще катастрофа от всякъде. И може би точно заради той, като мине известно време, например 133 години, изведнъж се оказва, че празника ни е баш празник. Ами, че то, нали, нашето празнуване е нещо като рубуване, пък нашето рубуване като празнуване. Бе, да знам, бе, има една така работа, дето нещо точно, не е точно вред. И оттам вече почваме да се чудим, що липсва патриотизъм, що тако са на коса. Защото отдолу, в самата основа работа не е вред. Зато и може би. Не знам. А иначе времето хубаво. Капчуците се капят. Пролета, да дойде. Шведите обещаха да не пускат всичкия студ, да задържат част от него при тях си. Без една дума, хубава седмица ни чака. И важното, че бяхме заедно. От тук нататък вече сега, кой ще спи, кой ще бачка, кой ще пие, кой ще дреми, Господ здрави да ви дава. Има кой да ви го вземе. А пък от мен е да сте ми живи и здрави до другата събота и следващия шестък. Казвам ви го аз, Юнак Слави.